И добро утро, пътешественици! Отново сме на път. Не искаш да видиш нашия последен ден от Исландия и ще бъде фокусиран върху това да ви кажем всички неща, които ви трябват за Исландия. Интро! Първото нещо е, че за да оставите депозит тук за кола ви трябват около 1500 паунда в кредитна карта. Ако нямате кредитна карта с толкова лимит, то не може да запазите кола. Но има опция, която може да платите иншуранс, който е 200 паунда, който не се връща и това покрива всички щети. Така че това е опцията, която ние препоръчваме да вземете. Понеже ако вземете опцията с кредитна карта депозит 1500 паунда и отделите колата, то всички 1500 паунда ще изгорят и ще ви ги вземат. Така че не го правете това. Ако не сте гледали видеото в първия ден, тук някъде горе ще видите цялото видео за това, но ви препоръчвам да не избирате опцията с 1500 паунда депозит, понеже ако отраскате колата, то ще ви вземат всичките пари. Така че това е лошо. Следващото нещо, което трябва да ви кажа, е, че е много скъпо. В най-евтиния хранителен магазин, в който бяхме, платихме 30 паунда за един хляб, една бутилка вода и... това е много. Магнити, хранителни неща, ресторанти, всичко е ужасно скъпо. Едно кафе е примерно към 5 паунда, а е някакво малко експресо. Ние лично си правихме сандвичи по време на пътя, понеже е супер скъпо. Третото нещо е, че кухнята тук е супер яка, повечето са риби. Нещата, които трябва да не изпускате, това е тяхното кисело мляко, което е скър или нещо такова. Почти като нашето е, само дето няма такава бактерия, но е като по-скоро като йогурт. Второто нещо е тяхния хот-дог, който е съвсем обикновен хот-дог, ако питате мен, но бих го препоръчал да се вземете хот-дог, понеже само да го пробвате. Имат специален судолет, който мисля, че е правен от тяхното скър мляко. Ако не сте гледали влога, ето тук някъде трябва да е. Третото нещо, че тук има много овце и да се вземете овче от ресторант е супер вкусното нещо. Ако не сте гледали отново влога, когато ни ядахме, гледайте го. Ако не сте гледали също и акулата, която ядахме, тя е някаква исландска акула и страшно много горчи, но след това пиете нещо като водка и патрон. Така че това е отново нещо, което ви препоръчва да ядете. И тяхния исландски хляб, който е супер готин, така че и хляба, един голям палец нагоре за хляба. Автомивките и бензиностанциите се плащат с карта и се плащат собственоръчно, т.е. няма гише или няма такива неща. На самата кабинка се натискате нещата и съответно автомивката също. Имате предвид, че ако натиснете бутона за пълен резервоар, ще ви вземе 120 паунда и те са в авторизация. Няма да ви изчисли точно колкото сте вкарали, така че ако натиснете пълен резервоар, ще ви вземе 120 паунда депозит, после ще ви изчисли колкото точно трябва да дадете и ще ви върне обратно. Така че не се шашкайте, ако имате 120 паунда взети от картата, няма да ви ги вземе толкова, само в авторизация са и после ще ви върне и останалата част. Друго нещо е, че входовете на повечето места в обектите са безплатни, т.е. те са някакви природни феномени, които нямат вход изобщо. Така че не го мислете, че трябва да плащате някакви огромни такси за входове. Някои от музеите, които влязахме ние, таксите са огромни, но това са малко неща. Така че не го бройте това. Следващото нещо, което бихме ви казали, че е адски студено. Така че вземете си някакви леери отдолу под якитата или просто с две бузи, но много е студено. Значи ние сме тук
малко преди тяхната зима и е страшно студено, така че да, зимите са много яки. Следващото нещо, както всички питат, да, северното сияние. Ами, ние не го видяхме. Лошо, но това трябва да имате супер голям късмет. Аз лично ставах на всеки час и половина да гледам дали нещо ще може да вземем, в смисъл ще видим и така нататък. Не видяхме нищо, така че това е пълен късмет. Може да го видите от началото на октомври до края на април и е супер късмет. Това, което ви трябва е небето да е чисто, с звезди, да няма никакви облаци и да имате късмет. Да имате късмет е най-важно. Също така, относно хотелите, да знаете, много е скъпо. Ние взехме хотели от Airbnb. Още нещо, което би трябвало да кажем, е, че тук часовниците не се променят. Тоест, ако се мърдате един час напред и назад или така нататък, да знаете, че това е нещо, което тук не се мърда. Тоест, не давате нито часовника напред, нито назад. Относно пещерите, да знаете, че тук, ако сте в периода от 1 ноември до края на януари, то може да посетите ледникови пещери. И те са уникални, понеже образованията вътре в тях всяка година са различни. Така че ако видите някакви снимки в интернет, то може да не видите същите неща, а нещо подобно. С ледените пещери идват ледените хора, да знаете, че исландците са супер ледени хора. Това не е лошо, просто ако някой нещо ви каже на каса и така нататък, някакво грубо, не се мислете, че е грубо, просто това е начинът на говорене. Не знам дали е викингска черта или просто са кисели от това, че е много студено. И така, това е всичко горе-долу за нещата, които трябва да знаете. Също така да знаете, че топ местата за нас бяха ледниците, водопада с дъгата, много национални паркове, които видяхме, синята лагуна, в която плувахме, което беше супер якото преживяване, около 40 градуса вода, супер яко. Може да видите всички влогове тук или някъде, където излязат. Има цял плейлист за цялата Исландия с всички наши дни и аз лично бих ви казал, че Исландия е прекрасна държава и горещо ви препоръчвам да я посетите. И няколко думи от другия пътешественик. Аз не мога да определя едно единствено нещо, което ми хареса. Обаче само впечатление ми направи природата, всичките скални образования и то не е точно красотата на природата, но по-скоро е силата на природата, защото пътувайки пътищата и вляво и вдясно могат да се дадат различни примери за това колко е силна и мощна природата. Различни огромни айсберзи, които се блъскат един в друг, потечащи с много голяма сила вода. Могат да се види и бряла вода, която извира по камъните и прави дупки и пробива самата земя. Могат да се видят някакви величествени скални образования, които са образувани от блъскането на водата в тях с години, как водата ги е направила плоски. Тоест тук аз усещам силата на природата, не толкова красотата и като растителност и животински свят, защото те са изключително бедна част тук, но силата на природата, мощта я усетих изключително много, така както никога преди. Другото, което много ме впечатлява е факта, че това е земя на викинги и аз непрекъснато правя някакви асоциации с начина, по който те са живяли някога и се представям просто техния живот. Това нещо страшно много ме кара да се вълнувам постоянно. Това са двете основни неща, които ме впечатлива. Силата на природата, нейната мощ, която мога да я видя навсякъде около мен, както и факта, че тук са живяли викинги и всички хора около нас в момента са наследници на викингския народ. И е много студено. Много студено. И не съм се броснал от една седмица, Румянка и се спи от една седмица. И така, ако не сте гледали предното видео, къде да е? Къде да е? Там. Ако искате да се сабскрайбнете за канала, аз ви казах да дадете един палец нагоре и към палец голям.
И така, до следващия път.